Forever. Не искаш. Откъде си? От Карлово съм. Само за тъшаците си отговориш от преди малко, не мога да разбера. Кажи нещо друго или не можеш. Опа. Ние сме в Сопот. Така ли е? Кой е това от Сопот? Не знам. Откъде каза, че си от Каспичан ли? От Карлово съм. И аз съм оттам. Не знам откъде си. Семейна ли си? Бе, хора, аз съм на 18 години, моля ви се спрете, така се чувствам се, но съм... Имаш ли Фейсбук профил? Имам, да. Айде да се возим на лифт в топ. Между другото, много ме е страх. Един път само съм ходила с бившия ми приятел. И ти докато се качиш, то е много страшно. Ти трябва да скочиш, ужас. Иначе беше хубаво. Може да... в майко... Кой номер обувки носиш? 38. Събота на дискотека. Утре съм на бар, да. Прекрасно. Много благодаря. Аз живея във високите блокове долу. Не се сещам. Аз съм от Стара Загора. Стара Загора. Които рапи си в момента. С черни. Къде си идвам? Симеоне. Може ли така да ми говориш? Здрасти, Софи. Колко си висока? 1,67 съм по лична карта. И съм толкова висока. Преди няколко месеца съм мерих, че си изкарвах. Искам, че нося какво е червено и във формата на кофа. Червена кофа, да я знам. Няма да говоря, че ще се изложа. Как не се сещаш на сградото? Не се сещам, бе, човек. Аз се сещам за кои бокове ми говориш, ма теб не те знам. Като пораснеш, ще имаш близнаци. Наистина ли, дано? Аз като цяло искам първо... искам първо момче и след това момиче. Много си сладка, мила. Червена кофа. Да, бе. Познах ли? Не мога да повярвам. Аз мислех да те взема за жена, обаче ще пада бахче. Оле, Симеоне, моля ти се, бе, човек. Ще ревнувам, като кажа, че ще ходиш на бар. С какво да ревнуваш? 2 момчета ще имаш. Оле, стига как 2 момчета, моля ви се. Ще взема устните. Баща ти не е ли в оркестъра? Не. Кажи си, Ано... Симеоне. Не се познаваме, ама... Може, че ще се казва Христо. Хора, вие забрали сте. Това моля ми го пише Левски, София. Откъде си? От Карлово съм. Къде си на Джулай? Не знам още, между другото. Едно момиче, кой набор си? Откъде си ти? Баща ти тракторист ли е? Не. Ох. Бъркам те с другата Илиева. Коя друга Илиева? Много прости, ще напишете ли нещо? Кой набор си 05? Искаш да дойда при тебе, мила? Не. Не искам. Откъде си? От Карлово съм. Как си? Такива прости говори за сега как си. Йордан Балъков. Само няма да ми споделяш лайф. А Роско каза, че си курва. Кой е Роско?
Той мен познава ли ме изобщо Роско? Що е толкова красива. Много благодаря, бат Радо. Гледаш ли Стоян Колев? Това е най-лудия. Никола Пушев, много благодаря. Що си толкова? 18 години съм, какво съм голяма, тая година завърших. Вярно ли е? Ами не е вярно, ама щом така е преценил, значи за него е вярно. Няма защо, мила. Но вие по-много сте мили днеска, мила, мила. Къде ще учиш в Пловдив? Оле, какво да се таковаме сега? „58 рози“ реших, че ще ми е. Марин! Ето това, хора. Един от класа ми. Вече не ми е един от класа. Какво става с Одор? Не знам, Марине, модератор си ми махни ги малко те са някакви тапанари, чакам името, че ще излизам. Ох. От кой град си, мила? От Карлово съм. Не знам как да махам. Цъкаш върху някакъв профил на някакъв човек. Аз съм на работа. Добре, тогава няма че обяснявам. Много си красива, много благодаря. Марине, айде да кажем на класа скоро да се съберем.